свещената азбука, заветът на светите братя Кирил и Методий. Ние сме Кирил и Методий. Не носим злато, не водим армии. Ние носим Слово. Слово, което просвещава, обединява всички и възвищава. Слово, което дойде при вас чрез азбука, свещена и жива. Ние тръгнахме по Божия път с едно желание – да дадем на славяните дар по-велик от всяко богатство, правото да се молят, да учат и да творят на своя роден език. Защото всеки народ има душа, а душата говори чрез Словото. Създадохме глаголицата не като игра на знаци, а като стъпала към просветление. А чрез делото ни се роди и кирилицата, вашият пътеводен знак в света на знанието. Тази азбука е светлина, а светлината не познава граници. Нашият завет е прост, но вечен. Пазете Словото, уважавайте езика си, научете децата си да четат, да мислят и да вярват. С всяка буква, която пишете, ние сме с вас. С всяко слово, изречено на български език, нашето дело живее. С всяка книга, песен и молитва, нашата мисия продължава. Пазете езика си като най-скъпо съкровище, защото в него живее духът на народа ви. Уважавайте Словото, учете го, разпространявайте го, защото чрез него се изгражда бъдещето. Вървете смело напред, носете гордо нашия завет и помнете – Словото е безсмъртно, както и народът, който го носи. Пишете, четете, учете, но най-вече пазете. Пазете Словото като свещен огън. Предавайте я на децата си. Нека всяко българско дете се научи да чете и пише народния си език. Ние заминаваме, но азбуката остава. Тя ще живее до тогава, докато живее българският народ. Тя ще свети като звезда в най-тъмните времена на вашата история. Благословени бъдете синове и дъщери на българската земя. Нека светлината на знанието осветява завинаги вашия път. Кирил и Методий, светите просветители на славянството,